Кой е най-големият ти страх? Да не се проваля. Това не ти ли създава страшен... Страшен дискомфорт ми създава. И майка ми, и жена ми, това са двете най-важни личности в живота ми. Не само жени, личности. Ми казват, това много ти пречи, човек. Не дей така и да се получи проблем или да не постигнеш някой път целта си. Не, Бог да. Изумирам. Еми не е болка, ама така съм си устроен. Ти каква зодия си, извинявай? Дева. Еми те девите пък не са чак толкова амбициозни, не знам. Ами не знам, може асцендента пък да ми се обажда, да, да знам. Това беше така, вскоре. Така, важно ли е за те първото впечатление? И да, и не. Понякога първото впечатление може да те заблуди, но пък първото впечатление така носи една цялостна представа. Вярваш ли в конспиративни теории НЛО? Не, пълни глупости. Е, как пълни глупости? Изобщо не ме занимайте с такива неща. Добре, какво е луксът според теб? О, луксът бих казал, че е допълнение към всичко останало. Много е готин лукса. Хубаво е да си го позволяваме по-често, но това е въпрос на възможност. Така е. И не само, той на нагласа. Понякога да. Нагласа. Кога плака за последно и помниш ли за какво? Аз не се срамувам да кажа, че съм плакал. Плакал съм много мъжете пъти. Мъжете много хубаво да плачат, между другото. И това си е удушник да ти кажа. Сега последно не си спомням, но да речем най-прясното, което си спомням, е за когато ми се роди втората дъщеря. Преди две години да и половина. Да плачеш от кефе. Еми, той няма така емоция, даже сега ще тръгна да ми избиват най-вероятно сълзите, като се сета за този момент. Но да, това са сълзи от щастие. Те са най-хубавите. Да. Коя е последната книга, която прочете? Total Definer Body Contouring by Alfredo Hoyos. Новата Добре. Книга на един от идолите ми. Четеш много, нали? Литература специализирана, няма как един добър лекар да не чете. Като малък майка ми и баща ми много ме натискаха да чета книги, романи, там книгите, които са ми задължителни в учебната дейност. Четях си ги, нали? И между другото справях много добре по литература. Учителите ми бяха много доволни от мене, въпреки че не бях най-силният ученик като цяло. Но в последствие с работата ми все по-малко време ми остава за художествена литература и чета предимно медицинска. Дори когато ходя на почивка и имам свободно време, отварям медицинска литература. Не е лесно, тая е твоята работа. Така, и последния ми въпрос. Имаш ли мото, девиз или пък някакъв цитат, който следваш или пък ти харесва? Пак така, не обичам много клишетата, но за мен са много прости нещата. Трябва да правиш добро, за да получаваш добро. Трябва да следваш определени принципи. Аз всеки път, когато си нарушавам принципите, съжалявам. И това, с което започнахме. Имаш си цел, гони си я, преследвай си я, за да удовлетворяваш собственото си. Когато ти си щастлив и твоите близки са щастливи също. Миколаян, много ти благодаря, че ми беше гост. Някакси времето отлетя много бързо. Имах още имам още много въпроси, но ще трябва пак да ми гостуваш. Обещай, че ще направиш новия сезон. От новия сезон на предаването ще се видим пак. Благодаря за поканата. Благодаря.